Дали няма нещо сбъркано в системата на здравеопазването в целосветовен мащаб? Този въпрос не ми дава мира не само на мен, а на доста хора от години. Кога плащат на вашия лекар? Когато сте болни или когато сте здрави? Съответно, той от какво има по-силен финансов интерес? От това да сте болни или от това да сте излекувани и да сте здрави? От какво имат интерес по-голям големите фармацевтични компании? Не е ли от това да ползвате възможно най-много лекарства? Защото им правите оборот, разбира се. Замислете се върху тези въпроси и съзнателно изберете пътя към здравето. До скоро!